Испанските власти са арестували двама българи на борда на кораб, превозващ 18 тона хашиш. Общо 13 души от екипажа са били задържани, като останалите 11 са украински граждани. Испанското издание Европа Прес съобщава, че арестуваните ще се изправят пред съда още днес. Корабът е плавал под флага на Коморските острови. Плавателният съд е бил прехванат на около 60 км от брега на провинция Алмерия в автономната област Андалусия. Операцията започна миналия вторник, когато корабът бил забелязан от въздуха. Властите станали подозрителни, защото превозното средство на име Lady Boss извършвало движения в международни води, където по принцип се превозва хашиш.